Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. От началото на следващия месец се очаква да започне отоплителният сезон у нас. С между 20 и 40% повече ще ни струва парното, показват данните на Комисията за енергийно и водно регулиране. Отоплителният сезон в големите градове най-вероятно ще започне от началото на ноември, показват данните на топлофикациите, които се съобразяват с прогнозата за времето, съобщава обществената телевизия. За да бъде пуснато парното е необходимо поне 3 дни среднодневната температура да бъде под 12 градуса и да се очаква трайно захлаждане. С между 20 и 40% повече ще ни струва парното през следващия отоплителен сезон. Това показва данните на Комисията за енергийно и водно регулиране. Ведомството увеличи цената на отоплението на две стъпки от април и от юли. Причината – рекордно поскъпване на цената на природния газ. Тогава от регулатора се надяваха големите поскъпвания да бъдат компенсирани с намаление от октомври, но до такова така и не се стигна. Вместо това синото гориво отново поскъпна. Ако след заработването на тол системата цената на преминаване през нашите пътища е висока, а не предлагаме достатъчно качество, трафикът може да ни заобиколи и да оставим местния бизнес да изплаща тази система, смятат специалисти. Преди да се отворят ценовите оферти, бяха предвидени 200 милиона лева за тол система, но тя ще струва с 50 милиона лева по-малко, което е добре за бюджета на държавата и за данъкоплатците. Това коментира Веселин Грозданов от Клъстър Зелен транспорт в ефира на Bloomberg TV България. На въпроса дали при 20 стотинки средна цена за километър ще се изплати тол системата за една година, Грозданов посочи, че е нужна диверсификация. В думите му има значение дали автомобилът е лекотоварен или тежкотоварен, кога е произведен и така нататък. Щом ще изграждаме толкова модерна тол система чрез сателитно позициониране, тя би могла да следи и какъв е трафикът. В определени часове да се стимулира преминаването през републиканската пътна мрежа, а в часове с пиков период на използване да се повишава цената, за да се намали трафика, смята Грозданов. Той обясни, че ако сложим много висока цена за преминаване през нашите пътища и не предлагаме достатъчно качество, трафикът може да ни заобиколи и да оставим местния бизнес да изплаща тази система. Грозданов допълни, че в Западна Европа системите са по-модерни, отколкото в Източна. Колекторските фирми са търговски дружества, които са поели ангажимент да събират вземания. Превишават ли обаче те правата си? Какви са в такива случаи правата на потребителите? Вижте в следващия репортаж. Колекторските фирми в България не само превишават правата си, но и понякога са на границата на извършване на престъпление, смятат експерти, тъй като в наказателния кодекс има специален текст за изнудване, независимо дали лицето има задължения или не. В основата на това дали са нарушени техните права и дали колекторските фирми, или т.е. кредитора, ако мога така да кажа, е направил действия, които не са свързани с законно установения начин за събиране на вземания, гражданинът е този, който трябва да сигнализира полиция, трябва да сигнализира прокуратура, трябва да сигнализира омбудсмана, въобще органите, които биха могли да му бъдат полезни в тази битка. Юристи съветват, когато се обади някой и се представи от колекторска фирма, гражданинът задължително да се убеди преди всичко в неговата правоспособност. Желателно е разговорите да се водят в офис и със съответните документи, които удостоверяват дейността на колекторската фирма, а не по телефона. Трябва да знаем още, че има погасителна давност, т.е. има крайен срок на принудителното събиране на задължения. Примерно за лихви, неустойки и така нататък, за трудови възнаграждения, тя е 3 години. Докато общата погасителна давност е 5, а има така наречената абсолютна погасителна давност, то е 10 години, като началният момент на тази погасителна давност започва да тече от деня, в когато задължението е станало изискуемо. И след като изтече този срок, да вземем най-големия, 10 годишния? Тогава, ако някой дойде и поиска да изпълните вашето задължение, ви задължително трябва да му направите възражение за това, че задължението е погасено с давност. И ако той продължава да ви препира, трябва да се заведе установителен иск за това, че не дължите, като се погасите именно, позовете именно на тази погасителна давност. Цялото интервю може да гледате в сутрешния блог на телевизия Черно море в понеделник след 8 часа. Растежът на икономиката ни до година ще е между 3,8 и 4,2 на 100, изчисляват от Асоциацията на индустриалния капитал България. Оттам смятат, че този ръст може да се достигне и да се надхвърли, ако правителството насочи усилията си за решаване на основния проблем за деловите среди,
Липсата на квалифицирани и производителни кадри, включване в пазара на труда на неактивните и продължително безработни хора, както и улесняване вноса на работна ръка от трети страни. 54% от работодателите смятат, че минималната заплата следващата година трябва да е 460 лева, а според 61% максималният осигурителен доход трябва да е 2600 лева. Това показва данни от анкета сред членовете на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Над 70% от компаниите от асоциацията декларират, че през следващата година очакват промяна на възнагражденията на заетите в техните фирми. Фирмите очакват също до година ръст на продажбите спрямо предходната година и по-добър финансов резултат. От работодателската организация не подкрепят увеличаването на разходите за сектор вътрешен ред и сигурност, както като абсолютна стойност, така и като относителен дял спрямо брутния вътрешен продукт. От Асоциацията на индустриалния капитал България настояват още в бюджета да има разчети, които недвусмислено да показват развитие и реализация на реформи в здравноосигурителната система. От организацията искат спешна реформа в медицинската експертиза и експертизата на работоспособността, за да се прекрати източването на средства от Националния осигурителен институт чрез получаване на инвалидни пенсии от работоспособни хора. Близо 380 безработни у нас са подали заявление по проекта «Родители в заетост за детегледачи». Очаква се с планираните 20 милиона лева по програмата да осигурят подкрепа за 1500 родители за отглеждане на техните деца и най-малко 1500 безработни и неактивни лица да бъдат наети като детегледачи. До момента 655 родители са кандидатствали да им бъде осигурен детегледач по проекта «Родители в заетост», финансиран от оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Това съобщиха от пресцентъра на Агенцията по заетостта. Заявления за включване в проекта като детегледачи са подали 379 безработни. Приемът на заявление продължава, като срокът за подаване на документи е до 31 октомври или до изчерпване на финансовия ресурс на проекта. Заявления от родители се приемат на хартиен носител лично във всички бюра по труда в работни дни между 8:30 и 17 часа, както и по електронен път. Право да подават заявления имат родители на деца от 0 до 5 годишна възраст, които не са записани в детски заведения. Родителите, които към момента на кандидатстване не са включени в заетост, следва да започнат работа при работодател или като самоосигуряващо се лице в рамките на 4 месеца от получаване на услугата за отглеждане на дете, а детегледачът може да полага грижи за детето в срок до 18 месеца. Очаква се с планираните 20 милиона лева да осигурят подкрепа за 1500 родители за отглеждане на техните деца и най-малко 1500 безработни и неактивни лица да бъдат наети като детегледачи. Морското образование по света става все по-единно и разликите в начините на преподаване вече не са съществени, както преди смятат експерти. Остава обаче необходимостта от добре обучени морски кадри. Международната асоциация на морските университети има 61 членове, разделени на работни групи според желанието им за развитие. Сътрудничеството между тях е много добро. Това каза в сутрешния блок на телевизия Черно море президентът на асоциацията професор Нил Боус. В момента асоциацията има единни стандарти за това как моряците да дават вахта и отбелязва необходимостта от морски кадри, като се стреми да подобри техните бизнес и лидерски умения. Все по-малко са разликите в начините, по които морските университети в държавите по света обучават студентите си. Преди разликите бяха драстични. В резултат на доброто сътрудничество обаче морското образование по света става все по-единно. Стараем се да модернизираме това образование, като използваме новите идеи, които преподавателите имат. Професор Нил Боус беше гост на Висшето военноморско училище Никола Вапцаров във Варна, което беше домакин на 18-та годишна асамблея на Международната асоциация на морските университети. Албанският парламент прие закона за защита на националните малцинства, в който се признава съществуването на българско малцинство. В първоначалния проект на закона за малцинствата в Албания се признаваха гръцкото, македонското, влашкото, ромското, египетското, черногорското, босненското и сръбското, но не и българското. Българската общност в Албания обаче реагира, настоявайки от властите да я признаят като отделна малцинствена група. Внесена беше подписка в парламента. Българското малцинство в Албания наброява около 50 000 души. Новините от света. Северна Корея се готви да извърши ново ракетно изстрелване преди началото на общите военноморски учения на Съединените американски щати и Южна Корея
насрочени за следващата седмица, предава АФП. Маневрите ще бъдат ръководени от американски самолетоносач, демонстрация на сила пред Пхенян в момент, когато напрежението с севернокорейската ракетна програма се засилва. Северна Корея смята маневрите за провокация и може този път да се подготви да отговори по начин различен от словесния, отбелязва още АФП. Още от света вижте в следващата хроника. Президентът Доналд Тръмп заяви, че Съединените американски щати няма да потвърдят, че Иран спазва международното споразумение от 2015 година за контрол над ядрената му програма и предупреди, че всеки момент може да прекрати сделката, която е наричал най-лошата в историята. Освен това, Финансовото министерство във Вашингтон определи елитния военен корпус на стражите на Исламската революция за организация, подпомагаща тероризма, заради което се налагат още санкции. В добавка, Пентагонът обяви, че започва цялостно преразглеждане на сътрудничеството в сигурността, разположението на силите и плановете си, за да помогне за реализиране на новата стратегия на Тръмп спрямо Иран. Броят на загиналите при пожарите в Калифорния достигна най-малко 36. Това са най-смъртоносните и унищожителни пожари в историята на югозападния щат на Съединените американски щати. За над 200 човека са подадени сигнали, че са в неизвестност. 90 000 души са били евакуирани, най-малко 5700 сгради са били унищожени. 17 големи пожара бушуват в Северна Калифорния. Повече от 9000 пожарникари се опитват да изгасят пламъците с помощта на над 1000 пожарни коли плюс самолети и хеликоптери. Двама ключови политически съюзници на управляващата коалиция в Каталуния призоваха каталунския лидер Карлес Пучдемон да не губи повече време и да обяви независимост от Испания. Централните власти дадоха на Пучдемон краен срок до понеделник да изясни дали е обявил независимост в двусмислената си реч пред парламента тази седмица. В нея той каза, че Каталуния е подписала декларация, но предложи да замрази прилагането и за няколко седмици, за да се даде възможност за посредничество и диалог с испанското правителство. Правителството на Испания заплаши да задейства безпрецедентни мерки за отнемане на съуправлението на Каталуния, ако тя продължи с реализирането на плановете за отцепване. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@cherno-more.tv. Така се разделяме. Спортното предаване, тайм-аут, започва в 19 часа. Спокойна вечер!